Здравейте всички! Нещо ви покажа как да рисувате смъртта. Много лесен начин. Може да я нарисувате с всичко. Цигъра е черно. Това е главата. Нещо не се получи хубаво. Но за това пък е лесно. Така, тук правим едно ето така. И едно ето така. Все пак не трябва да сте вели художник, за да творите хубави неща. Сега да ви кажа моя маркер. Това е другия, който ми работи. Сега оцветявате, но да знаете лицето винаги е по-светло. Така. Отцветявате всичко в черно, все пак това е Рипър, който събира труповете. Но нищо. Сега и на мен ми писне да отцветявам. Гледайте, оръжието да не е точно черно, да е нещо между синьо и черно. А лицето направете с нещо, което не е толкова силно, но с по-светъл цвят. Така, готови сме. Това е Рипър, който се рисува по много лесен начин.